Алексова, която е заедно с архиерейски наместник на Бургас и свещено-иконом Емилян Михайлов. Цеци, здравей, съболезнования. Бог да го прости. Така започна и срещата ни с архиерейския наместник на Бургас, свещено-иконом Емилян Михайлов. Какво загубихме православните християни от кончината на патриарх Неофит? Бог да прости негово светейшество, българския патриарх Неофит. Българската православна църква, българския народ загуби своя духовен водач и лидер в православната църква и в православния свят. Той беше стожер на православието в България. Един изключително добър човек, монах, проповедник, певец, оратор. Изобщо той имаше тези качества в него в съвършенство. Винаги показваше на всички как трябва да се държи един православен духовник като поведение, като държание, изключителен богослов, внимателен винаги към всички. И вас живота. Своя духовен пример в живота като православни християни след Господа Исуса Христа, а той му подражаваше и с целия си живот до последния си дъх служеше на Българската православна църква, на Бога първо, на Българската православна църква и на българския народ. В предварителния разговор казахте, че животът ви е срещнал през далечната 1993 година. Къде, как се случи това и какво остана в спомените и ще остане в спомените ви за бъде? Аз бях тогава ученик в Пловдивската духовна семинария в трети курс и бяхме певци в Троянския манастир на стаж през целия август месец, когато е празника на манастира Успение Богородично на 15 август. Там пребиваваше негово святейшество покойния патриарх Максим и дядо Неофит беше русински митрополит тогава и винаги съпровождаше патриарха. Той също пребиваваше целия август месец в Троянския манастир и може се каже, че заедно сме живяли в манастира и на служби, на клира пееше заедно с нас почти на всяка служба или служила светия алтар. Ние винаги се възхищавахме, само при неговата поява всички изпитвахме голяма трепет, уважение, благоговение пред него. Той винаги умееше да предразположи както нас като ученици, така и всички, които идваха при него с благия си нрав и тон, с прекрасния си глас, да вдъхнови всички ни за молитва. Ще го запомним с неговата кротост и изключително внимание, което проявяваше към всеки един, независимо какъв е служител в манастира, певец като нас, учениците, или пък обикновен мирен влиза в храма. Той винаги обръщаше внимание на всички хора и отделяше нужното за всеки един. На какво ви научи? Нас като ученици и бъдещи духовници, той ни даде своя пример за подражание, първо като поведение, след това като служение в църквата, като певци на клира и служение в светия алтар. Изключителен, недостижим в своето служение и мисля, че от последните български патриарси в най-новата ни история, това беше най-високо еродирания и богословски, и певчески клирик на Българската православна църква, кириарх и архипастир на българския народ. Как ще бъде почетена паметта му днес в Бургас, във всички бургаски храми? С благословението на него високо преосвещенство Варненски великопреславски митрополит Йоан, временно управляващ Сливенска епархия, ще се извършат за упокойни молитви в 12 часа във всички храмове на Бургаска духовна околия и на Сливенска епархия и ще бият траурно камбаните в 12 часа. След това всички останали дни, когато ще има заупокойна литургия, ще се прибавя специална заупокойна ектения в тази литургия за българския патриарх Неофит. Траурните флагове вече са спуснати пред храмовете.
Да, във всички храмове, които разполагат с такива траурни флагове, ще бъдат сложени и вече са поставени. Благодаря ви за този разговор. Както разбрахте, в 12 часа във всички православни храмове в Бургас ще забият камбаните и ще започне заупокойна молитва в памет на патриархът, който загубихме вчера. Благодаря ти, Цеци, за този разговор, за това включване. Цеца Алексова от Бургас. Сега при мен